Здравейте на всички, днеска тук с Аси ще играем Minecraft PE. Кажи нещо, Аси, на зрителите. Момче, здравейте хора. Мама вече е готова, може да се включиш в сервера. Аз без да искам Сори. Нека се набира за сервер. Ето го, хора. Днес ще играем оцеляване в буркан. Да. Пълен с лава. Може би. Не е пълна слава. Не, Пълен с лайна. днеска целият буркан ще го експлорваме. Или ще го гръмваме. Ето аз се включих. Да, си се включи в неговия сет. Сега той много му бъгава. И аз тук Да се прави тук, бе. посадих семена, за да имаме храна. Окей. И също бих се Извинявайте хора, че не можете да виждате това. Ето изглежда на терен. Ето. Момче, А сега как се върна, бе, брат? Ето, тук намерих един проход. Ама аз нямам никакъв кобъл. Окей. И сега къде ми е кирката на си? в мен ти да пребреш. Окей, това никога не искам. Нямам... Чупа стъкла споко. Да? Окей. Момче, ела горе при мен. Окей, ще взема един стък. Ела при мен, сега ще ходим. Или ти вземи каблстон от другия голямия чест. Но аз и сега как да взема такова? Опа. Аз как ще е такова, но? Аз ще дойда. Ходи просто там. Help! Help! Айде. Айде, сами дай кирката ми. Това е моето. Айде, дай ми я сам. Добре. Дай ми. Това е моята, аз сега е моята. Да, това е твоята. Това е моята, бе. Не, това е моята, аз Айде, давай я. Аз ти я дадох, бе. Окей, това е там. Мала, как не толкова далеч се няма. И сега ми дай каблстон. Де? Айде, не го. Нямам него за теб. Сори, ама става нещо. Не става никакво нещо, бе. Става. Аз взимам торчове, момент. Трябва да направим стълби, само ти казвам. Добре. Нещо ме нарани. Ти учили, взели си торчове тук да осветиш. Извинявай. Е, такова имаш отгоре на дървото и так падаше. Чакай малко. Какво търсиш? Спонжа? Спонжа го взех. Не, бе, не това. Да си напразна, не тук. Остави малко и на мен. Няма па. Само ще. Какво правите, кошки? Не, бе! Какво? Що ги убиваш? Абе, Маре, що ги убиваш, бе? така. Беги! Аре, стига. Няма да игра повече с теб. Добре, извинявай. Аз имам един разбит лук. Сериозно. Да, който ако го вземеш... Да. Да, ще се махнеш. Ще да. Вече събрах един стак от ясни топки. Без шега. Опа, къде е?
Хора, извинявайте, че малко лаги в сървъра, защото това е 1.1.4 версията. Тя е най-новата и... Да, ние преди играхме на 1.1.3 от дърво. Мама, отиваме към другите острови. Ти имаш ли каблстон? Чакай, виж. Да. Ама ми сложи една тука. Също. Окей, имам 12. Имам 12 такива. Сложи една. Аре, мамо. Аре, отивай към другите. Чао. Ето прах от светлиен камък, ще го махна. Само... Не! Това ли? Аз мислих, че болките от светлиен камък. Да. Аз имам още 9 такива. Ой, тук има още сняг. Окей, сега ще се опитам някак се направя стълба. Тя как се правят стълбите, бе, брат? С 7 пръчки се правят на крафтинг. На крафтинг, да, окей. Още едно бебе кокошка. Вау, виж бебето кокошка. Това е херо с кокошката му. Аз без да иска хвърлих едно снежно топка. Нещо стана сервера. Не знам какво. Айде. Връзката е прекъсната си. Айде, какво става? Извинявайте, че това стана, но то по 100 пъти това става. Момче напусна играта и само че се присъедини към играта, ще ми напише. Може да ти напиша. Намиране на сервера. Да, то така ми пише, ето, намиране на сервера. Да, то на теб изобщо не ти лаги. Не лаги ми. Как е? И време за лаг. Ето го и момче. Аз съм 12 левел. 12? И как съм 12 левел? Не пас. Момче се присъедини към играта. Бейби. Хайде, изграждане на терен. Готово. Ела при мен. И дай ми блокове. За светлина? Да, вътре. Опа, чай. Стигате. На мен ми бъгне, виж. Ой, това ме изплаши, брат. Само мога да направя едно. Като. Окей, аз ще отивам на крафтинга. Чай, че ми пречиш. Аз ще ги изхвърля те. Дали беха? Не бях 3. Сега нямаме къде сме, къде е нашето почнак. Там. Аз и нищо не мога да видя от теб. Але колко? Интересно колко, ако... Мама, чакай ме, Чакай ме. Къде бе? Ще не спазваш решеното правила, означава, че ще се махна. Не се маха, иначе ще убия. Бе, ти какво си правил в тук, бе, брат? Какво си правил така, бе, брат? Тук слагам... Слагай всички блокове в честа. Не, аз само ги слагам, че къде е крафтинга его? За какво ти е крафтинга? За стълбите, бе. Топи ти дава по 3 стълби. Че, къде мога да направя още пръчки? Пръчки. Ти си на по-голям левел. Ти си на по-голям левел, защото ти ми взе XP-то от печката, аз си го дадох. Аз все още съм по първи левел. Не, то трябва много да се изчака, за да ти дойде XP. Не знам какво ще получиш. Окей, сега нека дойдем тук в минуване. И сега аз тук ще сложа стълби. Сложи и да ходя си да макирката.
Много. Опа, кемика се чупи. О, тук има много красно. Не го взимам. Не взимам нищо. Едното пана. Не взимам нищо. Извинявай. Това да го чуя. Вече е много. Не, вижте. Що? Абе, си бе. Аз тук посаждам. Къвто обсидиен тук е. Остави го там. Не барай нищо. Окей, само подреждам нещата. И специално няма да бараш нищо. Докато малко че съм гладен, ще си дам това на това. Аси, съм гладен. Чай, ти моя ли скин използваш? Да. Ние не трябва да имаме ние същи скина, бе. Не трябва да има. Имаме 19, айде, брат. Вече имаме повече. О, да съм забелязал, че има печка, бе, брат. Тук има 16 кол. Аз слагам 4 голд в печката. Аси. 4 гол. После да я го изпеча това пиле. Мама, айде да отиваме в мината. Ето, да. Само сложи това пиле тук. Аз да имам твоята кирка. Това моята кирка и без това не е така. Не е Да, истинска. Какво ще това, бе? Чули го? да чуя. О, това е една пържа. Та пържава му оставена. Не е твой, мокли. Моя. Ето ще оставя. Ти я изяда, бе. Аз им Аре вътре в мината, бейби. ти учи. Аз трябва да направя нещо. Тук много нечено, що има един час. Защото там имаше спаунеречето. Спаунер на пая. Тан. Мама, не чупи диамантите, остави ги. Що? Те пещат. Защо? Ти не открил ли си ги тези диаманти, за да ми кажеш? Да, и това са и мои, нали? Не знам, че това е. Слагай диамантите в честния ги, нали знаеш, че ги събирам. Знам, сега ще ги сложа. Слагай или... Мама, избирай едно от двете. Или ги слагаш, или ги избираш. Кое Ето, избираш? слагам ги. Че ги избираш. Око. Не, колко бавно ми се събира левела. Мама, виж, Аз сте на втори левел. аз толкова много го експириенс. Лапис! Открих лапис! Що го развиваш? А той даваше ли XP? Не помня. Чакай малко да почакаме хора. Аз преди, като играх сам, бях изкопал повечето ябуркана. Точно. Че макаш хора да... Ето. Ето го лапиза. Не, то не ти... лапиза ти дава. Окей, лапиза ти дава XP. Много лапи. Какво? Опа. Айде са. Обясни пяти ми. Хора, това е за сега. Това ще ни е първи епизод с оживяване на буркан. Аз имах идентика. Това ще ни е първи епизод на оживяване в буркан и да, хора, чао!